Здравейте, потребители на YouTube, аз съм ReadyXcore.bg и днес ще снимам в Mindswine Survival Games plus Guns и искам да се извиня за това, че не съм качвал от няколко дена клипове, защото имах проблем с компютъра и вече съм го оправил и се надявам да нямам други проблеми. Много ми харесва този сервер Mindswine, защото Survival Games е много як, с оръжия подобни на снайпер, базуки, гранати и други подобни неща. Също така той е премиум, ще сложа IP в описанието. И така, може да започваме вече. Аз ще включа сонда. И окей, почваме. Ще пробвам да взема някакви айтеми. Няма да успея, той ще бягам. Чай, сега ще свършим Invisibility. И... много забавен, когато влезеш в самия сервер ти дава 2500 пари, които можеш да купуваш питови за различни грили, различни животни, петови или такива неща. И така. Надявам, че няма да ни убият в началото. Аз тук съм се закупил кит с автоматично оръжие, иначе ви пуска с пистолет. М9 ли беше? Това беше, не помня. Не се обиждам да не ме убият, че кой не ме от началото. Надявам, че тук ще има честове. Някъде. Някъде тук ще отискаш, че имаш честове, но... не помня къде бяха. Мисля, че и там извънто и обреждение имаш. Така скаща. Така. Извинявам се, ако се чувам много силно или много слабо, но микрофона на нещо бърва. Ще се вземам наскоро. Но и тук няма никакви итеми. Така. Ще изляза от този сега, че като гледам няма никакви итеми тук. Че трябва да е кактус. Това съм влез там, където не пуска. Проверя с къща дали има нещо. Не. Няма нещо. Само че скоро нямам. Това не ми харесва. Трябва да намеря често светане с храна. Трябва да се оглеждам, че иска някой
Сега е добре. Изключвам, че не трябва още храна. Този не го бях видял откъде изкочи. Надяваме, че в тази къща или там каквото и да е, ще намерим някаква храна. Иска да гледам чакалят по скелете. Така, няма никой тук за сега. Нещо не знам къде се влиза. Странно там. Никога не ги виждам. Няколко патрона ще ме убият. Тук да видим дали ще видим някой. Така. Сега не виждам никой. Мисля, че имаше някъде често. Не помня отдавна не съм играл с мап. Някой вече. 6 човека. Нека с големия мап. Къде да са? Тук вече бях. Опа, ето наче почва. Те трябва колата. Нямам храна, тук май ще умре много бързо. Ще знам да има храна. Не, но има оръжие. Се надяваме, че тук вътре има нещо такова хубаво. Суперменти вече. Аз се надявам на храна. Да има чест. Оф, само оръжие пак нямам. Нямам никаква храна. Защото ще умра. Отпойди има там. Защото много убия. Оп. Трябва да подърдя. Уби сама. И добре, това е хора от мен. Надявам се да ви е харесал клипа. Абонирайте се и лайкнете клипа и коментирайте. И пишете в описанието на какво искате да снимаме. И това е от мен. Чао!